Превръщат ли се аптеките у нас от здравни заведения в най-обикновени магазини? И защо това е опасно за пациентите? Кой и как проверява дейността им? В предаването ще ви покажем скандално поведение на инспектори на здравната каса по време на проверка, която заснехме със скрита камера. Ще ви разкажем и за съмнителни назначения на инспектори в Агенцията по лекарствата. Шестдесет и двегодишната Емилия от град Павликени се обърна към предаването ни, за да разкаже, че в местна аптека й отпуснали лекарство по здравна каса, като върху опаковката написали опасна доза, 8 пъти по-висока от предписаната от лекаря. Се прибрах вкъщи и проверявам лекарствата, една кутийка само. А в кутията пише 4 по 2 на ден да се пие. И тогава ми направи голямо впечатление, че трябваше да ми дадат повече кутии за цял месец. Ги вземам. Международното непатентно наименование на лекарството е Небиволол, популярен бета-блокер, който се взема при проблеми с сърцето. Обичайните дози, в които се изписва, са половин или една таблетка на ден, по-рядко 2. Върху кутията на лекарството на жената обаче пише 4 пъти по 2 на ден, или 8 таблетки дневно, въпреки че на рецептата и лекаря е написал по една на ден. Аз отивам пак в аптеката да се уверя, нали, да попитам как трябва да ги пия тези лекарства. Ми отговориха, шефката няма, тук не можем да ти кажем. Тя ги е надписала. А вие върнахте ли се при личния лекар, при кардиолога да проверите? При кардиолога ходих, попитах го. Викам, така и така, пише тук на кутията 4 по 2 трябва да пие. Той се ококори, вика, пих ли ги? Пили ги? Не, викам, не съм ги пила, защото ми направи, викам, впечатление, така че малко кутии ми дадоха за месеца. Добре, че не си ги пила, вика. Добре, че не си ги пила. Може най-лошото да се случи. Поначало фармацевта няма право да променя дозировката, дадена от лекаря. Ако той има съмнение, че тя е превишена съгласно инструкциите за употреба на лекарството или пък е недостатъчно висока, трябва да се консултира с лекаря и лекаря изрично да потвърди дозировката, било тя по-висока или пък по-ниска от нормалната. Най-малкото, което може да стане, е силно забавяне на пулса, сърдечен пулс. Може да получи и аритмия. Предозирането е неколкократно, не е с малко. И е опасно. Сърцето може ли да спре да работи? Може да спре да работи. Дали си спомняте, когато купихте лекарството, как точно ви беше отпуснато? Рецептурната книжка ви беше... Рецептурната книга е взета и влизат си, имат си стаичка там и ги слагат в найлонови турбички. Някой друг ги слага, обаче тя шефката беше на касата и тя ми ги подаде. Тя погледна ли вътре какво има? Не. Просто ви ги подаде? Да, с турбичката и аз всеки месец така си ги вземам и вземам и други лекарства. Историята на Емилия ни провокира да проверим как се отпускат лекарствата по здравна каса и дали е възможно безобидна на пръв поглед организация на работата в аптеката да е причина за опасни грешки. Със скрита камера купихме лекарства по здравната каса в различни аптеки и големи вериги и по-малки аптеки в различни градове на страната. Във веригата, откъдето тръгва историята на Емилия, системата навсякъде е една и съща. Рецептурните книжки с лекарствата по здравна каса се приемат от служител, който не винаги носи задължителната табелка с име и длъжност. Затова не винаги е сигурно, че е фармацевт. Колко време само да ми кажете, за да... Защото горе-долу. 5 минути. Добре, окей. Служителят подава книжката на негови колеги, назначени като оператори на компютри. Те обаче не са фармацевти, работят в специално обособени стаички или са на бюра зад шкафовете в аптеката. Там най-вероятно обработват рецептите и събират лекарствата по тях, тъй като, видно от записа, това не се прави от фармацевта на гише. В бранша спорят дали извършването на тази дейност от хора без фармацевтично образование е законно. Различните собственици тълкуват различно закона за лекарствата, наредбите, както и действащия договор между касата и аптеките.
Според експерти от самата здравна каса обаче, правилата са ясни. В наредбата за предписване и отпускане на лекарства е записано, че магистър-фармацевтът остойностява предписаните лекарствени продукти и се подписва. А за да е още по-ясно, в проекто договора между касата и аптеките за 2014 е заложен текст, според който това трябва да се случва в приемното помещение от магистър-фармацевт. А тези? Включихте ли ги? Данните от проверките на Агенцията по лекарствата през последните 5 години показват, че именно хора, назначени в аптеки като оператор на компютър, козметик, дори хигиенист, всъщност работят като фармацевти. Хващани са да отпускат лекарства, включително и с рецепта. Репортерската ни проверка продължава и в други аптеки. Ами да. Не засякохме подобна система, но правим уточнението, че не сме обиколили всички над 3100 аптеки, които работят със здравната каса, така че не можем да сме сигурни, че не се прилага и другаде. Изпращаме писмо до Агенцията по лекарствата и до здравната каса за съвместна проверка на случая с обърканата доза в аптека Марешки в Павликени. От агенцията не реагираха. От касата обаче сформираха екип. На проверката присъстваше и самата Емилия, според която опасната доза върху кутията лекарство е написана в тази аптека. Влизаме в аптеката в момент, в който ясно се вижда, че няма чакащи пациенти. Проверяващите отказаха да бъдат снимани. Отказа и персоналът. Затова заснехме проверката, която е от обществено значение, със скрита камера. Сами преценете дали поведението на инспекторите е обективно и безпристрастно. Това не сте ли го писали вие? 30 години стаж, стрикно се гледат нещата, това не е моя почта. Вие ми го подадете. Пък кой го е написал отвътре? Някой отвътре може да го е написал. Там има ли хора, които работят? Обработват рецепти, слагат лекарства в торбички? Няма такива права, Те няма права да пишат. Това са хора, които не са с фармацевтично образование. Тя е с фармацевт, получава достатъчно високо възнаграждение, за да как така, нали, лица, които не са фармацевти, ще си позволят да пишат. Ма вие защитавате или контролирате? 30 години стаж. Жената твърди, че лекарството е излязло от тук. Вие твърдите, че като магистър-фармацевт няма как да допуснете тази грешка. Това е абсолютна грешка, която аз не мога да я допусна. Тогава е допуснал някой друг по тази логика. Не мога да кажа кой е допуснал. А някой друг ли го е написал? Не е моя грешка. Как мога да напиша тази дозировка? На мен ми е ясно, че човек с вашето образование е нелогично. Некомпетентност. Тогава тази некомпетентност кой е допуснал според вас? Не знам. Но да е ходила някъде, може да го е написал. Смятате, че се спекулира с това? Смятате, че жената спекулира? Нищо не смятам, просто ви казвам, че това не е мое писане. През цялото време пред погледа на проверяващите на самото гише стоеше кашон пълен с лекарства, окомплектовани в торбички. Във всяка от тях имаше рецепта. Проверяващите обаче не попитаха какво прави този кашон там, а напротив, използваха го, за да ни докажат, че в тази аптека няма практика върху кутиите с лекарства да се пишат дозите за прием. Кой ти писа това? Тя ми ги даде с цяла турбичка. Дани, виж, те не са написали. Да, аз ги видях, да. За първи път го получавам това лекарство. Всъщност, надписването на дневната доза върху кутията на лекарството е задължително според правилата за добра фармацевтична практика, особено ако пациента го взема за първи път. Въпреки това, проверяващите насочват втори път вниманието ни към кашона като доказателство в полза на аптеката. Нямат практика да пишат. Да, забелязваме го това. Вие искате ние да докажем, че това е написано тук. Как да докажа, като тя отрича? Аз искам тя да... Ма не дейте така да върхлитате жената. Тя нищо не иска да докаже, просто се оплаква, че някой е сгрешил нещо. По време на проверката инспекторите разсъждаваха върху това дали пък случайно кардиолога не е объркал дозата, въпреки че на рецептата ясно е написано точното количество. Усъмниха се и в моята компетентност. Аз какво мога да си мисля?
за приемни помещения ми говорите. Вие сте твърде много подготвена, за да ми говорите неща, които... Ами това ми е работата, извинявайте. Да се подготвям по темите си. Така направих, че аз съм виновна. Аз съм си го надписала кутийката. А ти ли си го надписала? Не, аз ако бях я подписала, нямаше да идвам втори път да ги попитам. И накрая пациентите са виновни. Решаваме да покажем записа от скритата камера на управителя на здравната каса Румяна Тодорова. Срещата е в централната сграда на институцията. На нея идват и двете инспекторки, присъстват и директори на дирекции. Презентираме целият запис пред около 10 души. Това не сте ли го писали вие? 30 места, стрикно се гледат нещата, това няма почва. Позволявам си да кажа, че в контрола на касата цари пълен разпад. За мен малко е тревожен фактът на това, че в аптека се намира цял кашон с торбички, защото и наредбата, и договора ни казва, лекарствата по каса се отпускат в момента пред пациента. Написва му се на опаковката. Това, че на опаковката не е написано, категорично е нарушение. Филмът абсолютно потвърждава това, което аз вече няколко месеца говоря, че контролът е на изключително ниско ниво и че той се извършва проформа. Видяхме и коментара на нашите контролни органи. Те сякаш защитават повече обекта, който инспектират, отколкото да търсят грешки и недобросъвестно свършена работа. За съжаление, това откривам в цялата страна. Наистина, абсолютно чиновническо отношение към проблемите. Както видяхме, става въпрос за сериозни неща. Първо, никой не попита защо кашона с лекарствата стои пакетиран. Манифактура ли е това, аптека ли е? Не мога да си обясня поведението на нашите контролни органи. До известна степен си мисля, че е свързано с страх и си пазят работните места. Защото до сега така е било. От друга страна обаче, те получават заплата точно за тази дейност, да контролират, защото поне по закон касата защитава правата на пациента. Аз ще продължа разговора с тях. Ние ще си направим и вътрешна проверка в касите, защото Централно управление има това право да си извърши проверки, да се види до момента как изобщо са били извършвани проверките в касите. И разбира се, ще си влезе в административната функция, така както ми е разрешил Кодекса на труда. Официалните данни показват, че аптеката в Павликени през тази година е проверявана 3 пъти от здравната каса. В това число влиза и проверката по подадения от нас сигнал, която завърши без констатирано нарушение. В останалите 2 случая проверките са били финансови. Открити са дребни нарушения, за които са наложени глоби общо за 100 лева. През миналата година по документи аптеката също е била отличник. При направени общо 4 проверки е открито само 1 нарушение, за което е наложена глоба от 50 лева. Инспекторите на Агенцията по лекарствата пък, оказва се, нито веднъж не са проверили аптеката, откакто е открита през 2011. Утре в BTV Репортерите ще ви разкажем именно за контрола, който агенцията осъществява върху търговията с лекарства. Ще ви запознаем с информация от скандален доклад на Здравното министерство, който разкрива съмнителни назначения на инспектори в агенцията. Докладът е една от причините преди 2 седмици тихомълком да бъде сменен изпълнителният директор на агенцията. Кой е новият? Не дийте да търсите от първия ми ден на работа някакви скандали. Аз искам потвърждение на факти. В архива на Централната избирателна комисия вашето име присъства в 2 кандидатски листи, заедно с господин Мариш. В никакви избори, нито като общински съветник, нито депутат, нито съм политик. Ще излъчим интервю и с самият Веселин Марешки. Ма ви знаете ли колко хора присъстват в листи, в които аз съм участвал? Да не мислите, че познавам някой от тях. Подробностите и всички гледни точки утре в 19:30. Фамилията Метелио